Здравейте! С придобиването на частен имот, сграда с други собственици, с общи части, вие трябва да се грижите за цялостния вид на сградата, тъй като това е общо взето работа, която никой от новите съседи не иска да поеме. Най-често се наема външен домоуправител или фирма. Много често обаче домоуправителя, бидейки фирма или частно лице, има повече знания относно закона за етажната собственост. Както трябва да знаем за процеса на първото общо събрание, ако сте нови собственици или собственици, срокът за свикване на първото общо събрание на етажните собственици е 6 месечен. Като легитимни да го свикат са собствениците на 20% от идеалните части или общи части на сградата. Това от новия закон необходимо е да се постави покана за свикване на общо събрание и да се изготви протокол за поставянето им. Поканата следва да се опише дневния ред на събранието, за самото провеждане на събрание. Етажните собственици също е необходимо да се спазва строго определен в закона за управление на етажната собственост ред, а именно да се запише и легитимира всеки присъстващ в качеството си на какъв се явява с пълномощно или нотариален акт. Това много често не се прави. Да се гласува и избере протоколчик на събранието, да се избере председател, да се изпълни първа точка от дневния ред, избор на управителен съвет или управител, да се гласува и приеме правилник във вътрешния ред, да се избере контрольор. Това също не се прави много често, тъй като упражнението се поема от домоуправителя. След закриване на заседанието в 7-дневен срок се изготвя и представя протокола за провеждането му, като се дава възможност в 14-дневен срок той да бъде обжалван пред съда. След като изминат 30 дни, решението на общо събрание влиза в сила и става задължително по отношение на всички собственици, ползватели и обитатели в сградата. Важно да се знае, че ако домоуправата трябва да бъде вписан в местото или район като домоуправител на съответната сграда. Благодаря ви, моля харесайте видеото за още информация относно домоуправа.